Първа българска държава. Хан Аспарух, 681 година. Преследван от хазарите, Аспарух води народа си през Дунавските блата. Византийската армия влиза уверено и попада в капан. След победата императорът признава нова държава. България се ражда не с корона, а с оцеляване. Хан Тервел, 718 година. Византия гори отвътре, а арабите са пред стените й. Тервел удря в точния момент. Българската конница решава съдбата на Константинопол. Европа е спасена, а България вече сила. Хан Крум, 803-816 година. Крум идва с желязна воля. Унищожава аварите, разгромява император Никифор в планините. От хаоса създава закони. Страхът става ред. Хан Омуртак, 814-831 година. След войните идва строителят. Омуртак избира мир и камък вместо меч. Дворци, крепости и надписи остават след него. Хората умират, държавата остава. Княз Борис Прей, 852-889 година. Борис разбира, че вярата е по-силна от оръжието. Покръстването разкъсва страната, боляри се бунтуват. Той жертва всичко, дори сина си, за единна България. Цар Симеон При, 893-927 година. Ученик на Византия, Симеон я побеждава. При Ахелой България става велика. Започва златният век. Но мечтата за Константинопол остава недостижима. Цар Петъри, 927-969 година. Петър избира мира. Дълъг, тих и тежък. Държавата отслабва отвътре. Вярата се разклаща. България спи, докато враговете чакат. Цар Самуил, 997-1014 година. Самуил се бие до последно. Срещу него стои търпелив враг. След ключ, ослепената войска се връща. Царят пада мълчаливо. С него пада и държавата. 1017 година България е покорена. Но в манастирите се пише: историята оцелява,